Ако трябва да бъдем точни, те са три големи задушници преди трите големи поста в църквата. Рождественския, както сега, Великденския, както и този на посветен на Свети Петър и Павел през месец юни. Второто уточнение, интересното е, че няма канон за задушницата. Има традиция, която при това е много, много плътна и древна. За упокойните молитва до голяма степен е присъща предимно на православната църква. Въобще, и веднага трябва да уточня, по никакъв начин това не е някакво акцентуиране върху смъртта и върху мъртвите хора. Обратното. Последованието на панихидата е възкресно, пасхално последование. По стара традиция ние би трябвало да облечем бели дрехи и да държим запалени свещи като на Пасха, защото първото, което църквата има като свое послание и надежда, че всеки мъртъв човек ще възкръсне. Неговото тяло, предадено на земята, ще бъде върнато на небето, ако можем така да се изразим. Така че това е нашата надежда и радост. И по никакъв начин панихидата не е тъжна констатация, че някой си е отишъл, а че някой е жив и ние сме в единение с него. Което, разбира се, всеки ден преживяваме по време на света литургия. И точно за това, на този ден, пак по стара традиция, панихидата се извършва след света литургия. Чак след това се ходи на гробища. Тоест акцент е първо върху възкресната служба, споменаването на душата. Апропо, оттам идва думата за душница, за душата, грижа за душата на човека. Тъй като тялото му е предадено на земята и очаква своето възкресение. Душата на човека обаче е жива, съзнателно, и тя пребъдва, очаквайки нашата молитва на помощ. Защото схващането на църквата за покойниците е семейно схващане. Те не престават да бъдат наши братя, наши сестри, наши деца, наши родители. Наши отношения се запазват. И разбира се, всяка молитва, отправена за тях, ни свързва не просто, но пред Бога ние започваме да ставаме човешка общност, на което той не може да не помогне, тъй като между нас вече няма противоречия. Всеки от нас е забелязва как, когато някой си отиде, преставаш да изпитваш злоба, преставаш да изпитваш дребнави чувства, завист, каквото и да е било друго, просто искаш той да е добре. Когато хората се берат за това, нищо лошо не може да се случи. И нищо малко, разбира се. Утре какво трябва да направим, освен да дойдем в храма, в колко е литургията? Обикновено започва в градските храмове от 9 часа сутринта. За упокойната света литургия. Разбира се, всеки трябва да се съобрази с обстановката в момента. Никой да не се притеснява, че не отивайки на църква, би нарушил традицията на задушница. Спокойно може да се обади по телефона, по интернет. Ние така практикуваме, например, хората изпращат с имената на своите покойници, а ние тук се молим. И при нас, и на много други места, службите пряко се транслират по социалните мрежи, така че всеки може да бъде съпричастен. Утре онлайн. Да, точно така. Апелът е, по възможност не ходете в храмовете, дайте своите имена, задушницата ще се състои, службата ще бъде както всяка друга и ние ще се молим за своите покойници. Да не се раздават, разбира се, непакетирани неща, има пряка наредба за това нещо, въобще да се пазят всички противоепидемични мерки. На гробища като ходят да раздават или да не раздават хората? Сега зависи как там ще им кажат. Аз предполагам, че вече се погрижили да има разпоредба, но е добре да не се раздават непакетирани неща. По този повод е важно да кажем следното нещо. Традиционното приношение на панихидата е хляб, жито и вино. Има директна евангелска препратка. Поради причата за житното зърно, което Христос произнася. Житното зърно, казва той, ако ли не умре, остава си само. Тоест, той не пониква, от него клас не става. Ако ли пък умре, от него израства стократно повече. Такава е не просто интуицията на църквата, такава е нейната вяра. За това, че когато човек си отиде от този свят, когато бъде преселен, оттам думата приставил се или новоприставлен, освен това. Чували се много пъти наши зрители. Той в идния век на Божието царство ще бъде много повече, отколкото е сега. Та затова е житото. Да ни напомня, че в нас има много повече, отколкото си представяме. Хляба, напомня, разбира се, щедростта на Бога, а виното, особено важно да напомним, напомня радостта от царството Божие. Така че има тези три неща. Израстване от малко към голямо, щедрост от Бога и радост от това, което сме. Така че ето истината накратко за задушницата. Да. Архангелова задушница, защо е голяма? Защо е една от големите? Защото акцента е върху
общата почет на нашите покойници. Тогава цялата църква, всички вярващи хора почитат покойници. Това е голяма. Просто много хора се събират да го правят. Винаги в съботата преди Архангелов ден. Който пък е в навечерието на пост. Разбира се, веднага можем да обясним фулкорната препратка на схващането на Архангел Михаил като съпровождащ душите на покойниците. Дори наричан с доста грубо име душеватник в народната традиция. Този, който всъщност взема душата от мъртвеца и я занася и я представя пред Бог. Сега това е фулкор, разбира се. Ангелите са наши спътници, дали, независимо от това дали сме живи или сме починали. Светия апостол Павел ги нарича духове служебни. Пращани да служат на уния, които имат да наследят спасение.